Здравейте на всички и добре дошли в Well Teens Gen Z Testimony. Днес ще говорим за важен въпрос – младежки застъпници за образованието. Към нас се присъединява млад човек от Gen Z, който ще сподели своите мисли и опит. Заповядайте! Здравейте, аз съм Сузана, на 19 от град Варна. Да започваме с първия въпрос. Какви са основните бариери пред достъпа до образование за маргинализираните младежи? Много млади хора все още се изправяме пред непреодолими бариери и пречки, когато става въпрос за достъп до образование. Бедността, социалната изолация и липсата на подкрепа ни оставя без шансове за реализация на потенциала ни. Това не е просто въпрос на липса на ресурси, това е липса на равенство и възможности. За нас, младите хора, образованието не е просто право, а шанс за по-добро бъдеще, който става извън обсегът ни, ако не се предприемат активни действия за промяна. Благодаря за отговора. Да минем към следващия въпрос. Какви инициативи, водени от младежи, помагат за преодоляване на тези бариери? Сега ще да виждам как млади хора стават водачи на инициативи за промяна. Проекти, създадени от тях, осигуряват пространства, където се дават шансове и възможност, както и подкрепа за тези, които иначе биха останали в периферията. Това включва програми за наставничество, образование чрез дигитални платформи и кампании за равенство. Чрез силата на младежките движения виждаме как истинската промяна започва на местно ниво и се разпространява в глобален мащаб. Благодаря ви, че споделихте толкова ценни прозрения. Ясно е, че равните възможности са приоритет за това поколение. И се надяваме този разговор да насърчи другите да говорят открито за тяхната борба. Това беше Well Teens Gen Z Testimony. Очаквайте още дискусии по важни социални въпроси. Чао!